Несебърските рибари препълниха зала Сочи, където за среща разговор с тях пристигнаха кметът на община Несебър Николай Димитров, заместник областния управител Златко Димитров, председателят на Общинския съвет Благой Филипов, заместник кметове и общински съветници, народният депутат Иван Алексиев, представители на община Поморие и гости от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултура в лицето на Явор Недев, Катя Николова и Янчо Янев. Тема на разговора бе възможността за кандидатстване по програми от еврофондове, които да бъдат в помощ на местните жители, разполагащи с плавателни съдове. Събирането, както всички разбрахте, е по нашата инициатива и основните насоки, за които е срещата, ще бъдат разясняването на възможности за кандидатстването по европейски програми и различните мерки в сектор рибарство, заради което има съответните експерти, които ще ви дадат максимална информация. Присъстващите се възползваха от възможността да зададат своите въпроси и да изразят своите предложения към гостуващите експерти с надеждата те да бъдат решени. 12 000 лева как се вари поред? Ако някой изкара да дойде, ще му дам моята лодка подарък. Така е, ви помислите, че много пари са дава. Това е средство за препитаване. Ако бяха, нямаше да има депутати, ще да има само рибари. Това е моето изказване.